Парламентарно представени партии и представители на Съюза на репресираните поискаха оставката на народният представител Валери Жаблянов, след като стана ясно, че именно той е автор на скандалната декларация на социалистите, в която наричат Народният съд необходимо и неизбежно правосъдие. В подкрепа на заместник-председателят на Народното събрание Валери Жаблянов, Общинският съвет на Българската социалистическа партия в Кюстендил излезе с декларация, която съдържа два исторически факта. На 30 септември 1944 година Министерския съвет приема единодушно наредба закон за съдене от Народен съд виновниците за въвличане България във Втората световна война. Наредбата влиза в сила от деня на обнародването си в Държавен вестник, брой 219 от 6 октомври 1944 година. Следва да се подчертае, че тогава правителството не е доминирано от представителите на Българската комунистическа партия. От общо 16 министри, по 4 са от Българска работническа партия, от БЗНС Никола Петков, от Звено, 2 са социал-демократи и 2 независими. Вторият исторически факт, посочен в декларацията, е, че през ноември 1943 година конференцията в Техеран, тримата големи, Сталин, Рузвелт и Чърчил, решава да бъде потърсена отговорност от виновните за разпалване и водене на Втората световна война. Това намерение в последствие заляга и в точка 10 на Потсдамската декларация от 26 юли 1945 година, предвиждаща сурово правосъдие над военните престъпници. Също така, член 5 от Парижкия мирен договор 1946 година задължава със задна дата България да държи и предаде на съд лицата, извършили, заповядали и съдействали за извършването на военни престъпления или против мира и човечеството. И не на последно място, ние считаме, че относно създаването, провеждането на така наречения Народен съд, другаря Жаблянов има пълното право на собствено мнение като гражданин в демократична държава и с конституционно гарантирана свобода на словото. Председателят на Общинския съвет на БСП в Кюстендил Росен Димитров определи случващото се в парламента като цирк и изрази надежда политическият разум да наделее, защото избраният народен представител от 10-ти многомандатен изборен район Валери Жаблянов е достоен човек и политик, а неговата оставка не би допринесла за благото на страната.